Монументът на връх Бузлуджа няма статут на паметник на културата и Министерството не възнамерява да финансира ремонта му. Това заяви от парламентарната трибуна министърът на културата Вежди Рашидов по време на участието си в парламентарния контрол и в отговор на въпрос от народните представители Методи Андреев, Петър Славов и Мартин Димитров. Относно намерението за финансиране на ремонта на монумента на връх Бузлуджа с бюджетни или европейски средства. Искам да ви кажа как се случи дискусията, заради която днес се задава този въпрос. Едно младо момиче е решило да подобри тази архитектура, за да не се руши. Разбира се, аз отговорно заявявам, че архитектът е жив и здрав, обясни Рашидов. Едно младо момиче решава подобрение, но при жив архитект и готова архитектурна даденост не е правилно, допълни още той. По думите му, ако някога се пристъпи към конкретни действия, трябва да бъде взето предвид становището на Съюза на архитектите, Съюза на художниците, както и архитектът на сградата, за да се чуе тяхната експертиза. Трябва да направим експертни държавни комисии, за да спрем самодейности, посочи министърът на културата.